Продължава гасенето и на пожара, който военните подпалиха Военни подпалиха гора при учение край Хасково. По време на тренировки на бойни самолети, вчера един от тях е пропуснал мишената и от близката до селото гора. Помаците са на площ около 1000 декара. На място работят 6 пожарни екипа, а военните проправят пътища с тежка техника. Няма опасност за населените места.